В това видео реших да ви разкажа малко повече за дърворезбата, за това как аз съм започнал и как продължавам и развивам дърворезбата като занаят. Ще започна от там, че аз се интересувам и се занимавам с дърворезба от много рано детска възраст, буквално преди да навърша 10 години. Се запознах с този занят. Много ми хареса и в началото даже се опитвах така тайно от своите родители да правя дърворезби. Беше много забавно. Всъщност историята е, че най-добър приятел на моят дядо беше много добър дърворезбар, един от най-добрите дърворезбари. Това е майстор Крумитов. И попадайки в неговото ателие като малък, аз тогава видях какво е въобще да работиш с дървен материал, да се занимаваш с такова нещо и то с такива много красиви предмети, релефи, каквито той правеше във всякакви форми. Беше много интересно и аз още тогава бях така решил, че искам да се занимавам именно с дърворезба. Това естествено в годините преля в скулптура, въобще в моделиране и общо взето през целия си живот съм се занимавал основно с това. Много обичам да работя с дървен материал, да изследвам как той въобще как реагира на човек, какви са му възможностите и какво нещо художествено може да се направи буквално от всяко едно парче дърво. Не от всеки материал става нещо красиво, за всяко едно нещо си се намира определения материал и това е много интересен, много дълъг процес. Впоследствие аз се занимавах и учих дърворезба в приложното училище в София и след това вече с това се занимавам от така вече доста дълги години. В днешно време това е всъщност от тази календарна година, януари месец, започнах да правя уроци частни по дърворезба. И идеята на тези уроци е буквално да мога да покажа всичко, каквото мога и каквото знам, нищо не спестявам. И там интересното е, че то не е урок, който само да ти покаже как се резбова, ами то всъщност се започва от това, буквално то си има начин, в който човек разбира как се държат инструментите, какви материали се ползват, как да направиш след това, вече ако се задълбочиш времето, как се прави проект. Трябва да се запознаеш поне с основните майстори в този занаят. Показвам ни така презентации, които са много богати. Аз си ги готвя наистина от много години. И там се показва как всеки един автор наистина е много различен. Всеки си има собствен стил и точно това всъщност е най-интересното, как все говорим за основно художествена дърворезба и понеже е художествена, тя всъщност се вижда как всеки един автор се показва себе си и все е дърворезба. И това е може би така ключовото. И то е много важно, защото не може един човек да твори без да има нещо, някакъв фундамент, на който да стъпи и нещо, което да ползва най-малкото за вдъхновение, за да направи нещо свое. Уроците ги правя всяка седмица в София, както и в моето лично ателие. Много е важно да се каже, че всичко в тези уроци е възможно най-доброто, което може да се доближи един човек до стандартната работа, като ползваме най-добрите инструменти, които са от Митко Пушката. Това поне за мен са най-добрите топ инструменти, които се предлагат в България. Материал винаги се подбира много добър.
Започва се буквално както в училище с основните похвати за дърворезба, минава се през различни инструменти и така нататък и така нататък. Това е в най-общо казано за дърворезбата. И целта е наистина не само, нали, вие да дойдете и да видите, ами след време да може наистина, ако, нали, за тези от вас, които им е интересно и искат да опитат, след време наистина сами да можете нещо да направите. И този занят, който за съжаление вече е почти изчезнал, да има хора, които да знаят как се прави на ръка. Това за мен е много ценно, защото аз и в своите произведения, които правя, и тези, които са художнически, и тези, които са чисто занаятчийски, винаги се стрема почти на 100%, винаги всичко е на ръка. Това е, нали, вече от съвсем отделен, много дълъг разговор. Кое е ръчна изработка в наше време? Това е, за съжаление, страшно много се спекулира и много малко хора, това са само те, които са професионалисти, могат да ви кажат кое е ръчно и кое не е.